как COVID-19 ще се отрази на бизнеса и каква ще е цената на кризата. Българската стопанска камара започна анкета сред компаниите в страната. Ексклузивно ще ви покажем резултати от отговорите на повече от 600 фирми. Нека да видим и какви са данните. Оказва се, че бизнесът е разделен в оценката на предприятите до момента мерки. Според 35% те са закъснели. Според 24% мерките са твърде рестриктивни. Нека да видим каква е прогнозата им за най-сериозните проблеми, които предстоят. Отсъствие на работниците, загуба на клиенти, нарушени доставки включително. И още от информацията. Бизнесът е песимист. Според 60% от участниците в анкетата, пикът на кризата предстои и се очаква задълбочаване на проблемите. В същото време 70% признават, че нямат антикризисен план. Виждате, огромна част от фирмите нямат в договорите си с контрагенти клаузи за форс-мажор, т.е. нямат правна защита. А ето как в цифри изглежда и прогнозата за загубите. До 52% от оборота. А за фирмите предпочели да отговорят в конкретни суми средно между 1000 и 2000 лева на ден. Такива са резултатите, които сега ще коментираме и с нашите гости в студиото. А дали може да се премине и в България, дали дори законодателството позволява да се работи от вкъщи, ще разберем от тях самите. Иван Велков е при нас от Българска стопанска камера, чието резултати сега представихме ексклузивно в ефира на тази сутрин. И Данел Кънчев от Българската асоциация за управление на хора. Здравейте на двамата. Добре. Бизнесът е песимист, но може би има защо. Така е, особено ако отчетем, че кризата не е свързана само и единствено с конкретната медицинска тематика, а и възстановяването на производствата, на нормалния ритъм на предприятията и на работещите в тях, а и на цялата ни държава и общество. Това възстановяване за голяма част от секторите, особено тези, които са най-пострадали, ще продължи с месеци. А има ли вариант изобщо да е невъзможно възстановяването в част от секторите и това да е своеобразен фалит за малки и средни предприятия и бизнеси? Със сигурност ще има много тежки щети за част от компаниите и предприятията, които трябва да пренастроят изцяло своя производствен цикъл, особено пък тези, които са свързани с конкретни сезонни ангажименти, особено в сферата, да кажем, на туризма и хотелиерството. Но изцяло да не могат да се възстановят сектори ще е практически невъзможно. Тоест, българската икономика, заради това, че е много диверсифицирана, защото голяма част от участите в икономически процес са малки и средни предприятия, те пък имат възможността да пренастроят много по-бързо, когато вече стане ясно какво ще е необходимо, част от бизнес плановете си да реагират спрямо кризата. Така че изцяло да не се възстанови, не бих искала да съм най-големият песимист в държавата. Ако изобщо в плановете си имат обаче форс-мажор, защото виждаме, че с контрагентите или поне част това от тези... Това е конкретна клауза, която за съжаление преди години беше почти задължителна във всички търговски договори. Сега заради до голяма степен и икономическата активност много хора може би са започнали да гледат на по-скоро на такива извънредни обстоятелства с други очи, което не се оказва, че в момента не е хич полезно. Господин Кънчев, призваваме и хората да си останат вкъщи. Част от тези дейности, които коментираме днес, не могат да бъдат изпълнявани от вкъщи, но има и много фирми, които позволяват работата да се върши в домашни условия или на друго място, още преди да възникне проблема с коронавируса. Способни ли са обаче работодателите в България да преминат или да възложат на работещите в техните фирми да си вършат работата от тях, от дома? В голяма степен, да. Всъщност трябва да се подчертае, че около между 60-70% от икономиката ни е в сферата на услугите. И точно в този сектор реално много по-лесно може да се осъществява дейност отдалечено. За съжаление, за това са необходими ресурси, преносими компютри, интернет и така нататък, което в голяма степен много компании са вече се осигурили и вече има такива практики. Преди години още беше променен кодекса по труда и вече е законово установена практиката за работа от разстояние. За съжаление обаче има и проблем, тъй като извънредните мерки, с заповед на министъра на здравеопазването се препоръчва при възможност да изпратим нашите колеги да работят от вкъщи, но в същото време кодекса на труда казва, че това е доброволно.
И всъщност тази мярка може да стане много голям проблем за нас, може да породи много юридически спорове между нас и над 3 милиона служители, които има в България, точно в изпълнението на една такава мярка. Които може да не искат, така ли? Може да не искат да се съобразят. Повярвайте ми, за съжаление, има и такива. До голяма степен нашата нормативна уредба спазва едни задължителни условия, особено там, където е свързано с конкретно физическо присъствие, явяване на работното място, подписване на хартия с подпис физически, че си там на място, за да удостовериш, че ти изпълняваш своята част от ангажиментите, което важи с обратна сила и за работодателите, в крайна сметка. И може би изоставането ни в пренастройването към един много динамичен съвременен свят в по-хубавите времена, когато това можеше да стане плавно и поетапно и да не създава стрес ситуации, сега заради тази ситуация сме принудени много бързо да наваксваме пропуснати уроци от миналото, когато дигитализацията и въобще минаването на електронни взаимоотношения, там, където е било възможно, не сме го направили в пълна степен, особено когато става въпрос за взаимоотношения с публичните власти. Може ли да се каже, че тази криза ще доведе и до тотална промяна на пазара на труда, включително и заради тази дигитализация, която е закъсняла, като може да се ускори в този момент? Аз не мисля, че ще има промяна на пазара труда, защото компетенциите на хората ще си останат. В рамките на кризата те даже няма да имат възможност да се развият в някаква друга посока. Така че пазара ще... Това, което ще предлага, ще бъде същите тези хора, надявам се, в същото количество и качество след кризата. По отношение на търсенето, също не очаквам някакви промени, т.е. работодатели да търсим някакви нови компетенции. В този смисъл пазара ще остане като компетенции същия, като търсене и предлагане, може би ще има разлики, но не очаквам големи промени на самия пазар. Много колажи и карикатури покрай коронавируса, голяма част от тях изобщо не са и смешни на фона стотиците жертви. На фона обаче на това, все пак един колаж искам да ви покажа, който е свързан с таблета, колегите също могат да го изварят, който е свързан обаче с вторичните... с това, което следва след коронавирус, разбира се, което коментираме днес, е именно работата. Сизиф не може да работи обаче от къща. Една голяма част от хората приемат тези мерки наистина с усмивка. Няма как да свършиш нещо физически, но да го направиш от дома си, ако работата ти не е свързана, например, с онлайн търговия или пък някакви други мерки. Да, всъщност голяма част от някои услуги или търговия биха могли, те вече даже незадължително преминаха през подобни възможности, защото динамичният съвременен свят и изискванията на крайните потребители да получат стоката, услугата веднага, сега, в къщи по възможност, започнаха да показват траекторията на такива възможни дейности. Но там, където реално стойността на продукта или на производството на дадена стока е свързана с конкретни дейности и процеси в производствени помещения, в цехове, в самата индустрия, там това работа от къщи е практически утопия. И точно тези проблеми, за които стана въпрос преди малко, тази нормативна уредба и тези изисквания, всъщност с пожеланията и тези мерки, които в частност и нашата анкета започна да показва. Между другото, ние имаме по-актуални данни, буквално всеки ден започват да се появяват. Увеличава се броя на участите в тази анкета и растат процентите от песимизъм и ще ти на ден, което ни задължава да търсим още по-адекватни и комплексни мерки за възстановяване. Така, как държавата може да се включи обаче? Как държавата може да помогне на хората, които ще се останат вкъщи, на тези, които ще загубят работата си? Считам, че и моите колеги от Асоциацията Българска асоциация за управление на хора, считаме, че всъщност по време на криза едно от най-важните неща е комуникацията. И в момента имаме голям дефицит на комуникация. Реално, чрез една заповед на министра на здравеопазването, без съпътстващите промени в законодателството, няма как при нашето огромно желание ние да се включим като в това единство, да се справим с тази криза, няма как без да се разясни много добре на работодателите, на хората, които изпълняват всичко това, и съответно на служителите. Примерно, какво е филтър? Някой има ли представа какво е филтър? Кажете. Има хора, които имат много ясна представа какво е филтър, и част от тях точно това се и занимават. Работодателите нямат нужда от много обяснения, особено тези, които са организирани в браншови, професионални организации и работодателските такива. И в частност
специално Българската стопанска камара и всички колеги от Асоциацията на работодателите, да, имат конкретни мерки и предложения, които бяха обсъждани буквално вчера и онзи ден, и част от тях се надявам след анонсите вчера на част от тези министри да започнат да стават и практика. И със същия категоричен тон, за с който се налагат карантини, да се въведете един интегриран подход в възстановяване, да, защото на нормални въпроси. Има много ограничения, но всеки казва, моят бизнес, моето производство, дали е засегнато от това или не. Благодаря ви. Благодаря много, тъй като ще продължим да коментираме и тази тема със сигурност в следващите дни.